Здравейте, в това видео ще правим кашкавалки и така. За това ви трябват кашкавал и масло. Така. Слагате на филийките масло. Ето така. После слагаме кашкавал. Ето така. После пускаме парти крила да загрее. И чакаме. През това време слагаме филийките. Ето така. И ги слагаме в партия грила. И чакаме да се изпечат. Чакаме. Изглежда, че са готови. Изключваме партия грила. И филийките ги слагаме в чиня. Така, ето ги филийките. Гледат хубаво. И ги поръсваме с малко чубрица. Ето така. Дето това видео да ви е харесало и чао!